Здравейте! Имаме удоволствието да ви представим новия модел саджак пиростия с 3 кръга и елегантно управление. Ето как работи той. Големия кръг. Запалим другия кръг и централния кръг. Сега работи с пълна мощност 12,2 кВт. Може да затопли доста голям съд доста бързо и може да се регулират кръговете с кранчетата. Виждате. С чугунена горелка и стоманена конструкция, доста солидно направен. Препоръчва се да се използва с редуцир вентил 50 милибара, но при нужда може да се пусне и високо налягане с ръчно регулиране. Тогава ще работи още по-силно. Благодарим за вниманието. Заповядайте в нашите магазини.